Кучешки живот на Брус Камерън е книга, която е всъщност роман за хората, но от гледна точка на кучетата. Американският автор Брус Камерън е известен колумнист, удивителен майстор на перото, човек с страхотно чувство за хумор. Е написал роман, който на гледната точка е на кучето, което се опитва да разбере своето предназначение на този свят, какъв е смисъл на живота. Той разбира това, преминавайки през няколко прераждания, преражда се в различна порода, с различна съдба, попада в различни ситуации, научава своите житейски уроци, за да разбере на финала, че смисъл на неговия живот, неговото предназначение на този свят е да помага на хората, да спасява хората. По този роман има филм, който вече е на нашия пазар, е по кината. Филмът е дело на Ласе Халстрем, който има опит с заснемане на такива филми. Филмът е изключителен, движи се плътно по книгата, със страхотен актьорски състав и прекрасни кучета, които играят вътре. Книгата, а и филма са пълни с много чувство за хумор, с страшно много философия и много уроци, които ние можем да научим от това как кучетата ни възприемат. Тук има изострено чувство за справедливост, изключителна емоционалност, изключителна открита и честна любов. Нещо, което мисля, че трябва да се получим от четириногите ни любимци. Книга, която е семейна, подходяща за всякакви възрасти, на нея много се смее и много се плаче. Горещо я препоръчвам за неделни следобеди и за хора от всяка